Здравейте! Тук се намираме с Детелина пред една от къщите в село Неофит Рилски. Една от най-забележителните къщи тук, която доста пъти сме ви показвали, но сега ще видите какво искаме още да ви кажем. Да. Нещото, което искаме да покажем за начало, е това, че често казват, че това е бутафория. Или стиропор. Може да видите сами. Това е само оградата. Дети, ще разкажеш ли малко повече? Това, което е интересно реално за тази къща, дори само камъка, има много от тях, които са ръчно дялани. И всяко едно, което се прави и отвътре, между другото тавана, има дърворезбари, които може би около 6 месеца само тавана правиха. Тук говорим за произведение на изкуството както отвън, така и отвътре. Няма да навлизаме сега в детайли, ще направим видео специално за това, но защо ви разказваме това? Изобщо за каква е идеята на видеото? Всички знаят, че в момента в България масово това, което се прави, е да се копира. Копира се Запада, копира се Изтока. Кога ние, българите, ще направим така, че ние да сме създателите и ние да направим така, че българската култура, българската архитектура да е на почет в целия свят. Всички къщи, изключително тази, в Неофит Рилски, нашата цел е да създадем културно-исторически курорт, който на почет да бъде именно българската архитектура, българската култура, българската история, българската храна и това нещо да направи така, че България да бъде изтеглена напред. С Вики ви показваме тази къща, но с Вики можем да ви покажем всяка една къща в селото, която е направена до момента и която предстои да се направи. Но за да можем да направим всичко това, ни трябват млади хора, дейни хора, не само млади хора, хора с опит, които да могат да предадат знанията си и това нещо да остане. Така, и да горят за това, което правят. Именно, ние сме две момичета, които в момента може да са на някоя дискотека, но това, което правят, искат да покажат на българите едно място, което се създава за младите хора, за развитието и именно хора, които искат да се занимават с предприемачество и с развитие в България. Неофит Рилски е най-доброто място за това.